Ти да ни беше в час? В часа ти бяха. Здравейте на всички, добре още ново видео, в което ще направим опит да направим най-голямото парче пица в България. Така че само искам да погледнете колко много съставки имаме тук. Но преди да продължим, трябва да ви покажа как всъщност отидохме да вземем всички тези продукти, така че отиваме за бързо. Окей, първото нещо, което трябва да направим е да вземем продукти, така че сега сме в Лидъла и ще видим какво ни трябва за пица. Габи, ти си шефа, какво трябва да вземем за пицата? Ами първо тесто. Тесто. Добре, добра идея. Така, след като правим най-голямото парче пица, трябва да има някакви по-интересни съставки, така че... Кремерша на пица. Може да не снимате в магазин. Сайк! Те просто не искат да направим най-голямото парче. Няма страшно, няма да се предавам. Дай го това. Ума кирска малка поличка сме. Четири. Пет. Сега вземем доматеното пюре. Повече. Да. Защото ще правим голяма пица, Габи. Да. Оле. Ей, тука помня един път. Искате ли да вземе и това? Ами. Ужас. Какъв топ баркоджа, човек. Това е зеле. Това е някаква топ отвара. О, ей, това не знам дали помните. Това нещо. Това нещо го бях взел за едно видео, в което стреличка определиш коя гадна храна да имам във Fortnite. Това нещо беше отврат просто. Айде арсенал от косколичките. Има сърбино сърбино. Така, няма пица без някакъв тип сос, така че... Това ли е люто? Да. Ще вземем горчица и такова. Вики, искаш ли да ти взема престилка на Frozen? Това престилка ли е? Това е путник. Това е гащи. Един ролик си искаш ли, Вики? Айде бързо, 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 темпо, темпо, темпо. Смале, гледай какво става. Какво се случва? Толкова продукти никога не съм взимал ти да. Виж само какво става тук. 116 лея ни излиза горе-долу най-голямото парче в BG. Така че ако искате да ме подкрепите, можете да вземете HyperConk маска или HyperConk merch от HyperConk.shop. Вкусна ли е Coca-Cola? И сега след като вече имаме абсолютно всичко от самото тесто, до шунка, до царевица и даже имаме всякакви сосове. Така че сега започваме с самия процес на направяне на пицата и ще видим колко голямо всъщност ще стане. Като нашите планове са, горе-долу колкото е топла, да е едното парче. Така че това са очертаде супер мащаб. Така, айде махаме тук набързо всичките продукти, защото трябва да освободим терена, който ще направим тестото. Парчето ще е горе-долу е така. Така че ще има да едем пица цяла година. Не, не, не ги проверявам. Това не може да се отвори, бе. Мен, това е място на баница. Моля. Окей, да придобите малко представа какво правим. Парчето ще представлява така, така и така. Ей, това тук малко ще е скъсим. Какви математически изчисления? Не, не е. Понеже пицата става много голяма, имаме само една единствена фурна, няма как да мушнем абсолютно цялото парче. Затова всеки си взима по една част и почваме доматен олеле. Почваме да мажем доматения сос. Ами за мен четка, я съм художник. Ета, Вики, да ета. Шеф HyperConk. Цак, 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 всички мажат яко. Да. Между другото, може да коментирате в коментарите както сме почнали с най-голямото парче пица, може да направим най-големия бургер, най-голямата бисквитка коледна или още супер-супер много неща. Така че ще гледам коментарите и ще ви прочета идеите, може да направим втора част, ще стане много-много яко. Ако направим това видео 20 000 харесвания... Сега ще направя Мона Лиза. Тука виждали ли са как съм написал HyperConk? Чорапа ми. Сега трябва да ползваме моцарелата. Малко афроцирк. Опа! Това го режем. Последно. Добре, дайте да слагаме моцарелата сега. Добре, сега слагаме на абсолютно всички след 3, 2, 1. А, чакай бе. Само едно остана. Дайте да слагаме. Мале, колко много пици
И даже я и тук има. Я и там има също. И също време за месеца това всичкото ще е само едно парче. Няма да са... Значи, сега малко така грубо го виждате, тук ще е доста по-заострено. Не, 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 ох, така ще изръсиш. О, не, не, служи тафата. Абе, това ще изръсиш. Няма, бе. А така, а така. Ето, виж, пусни, пусни. О, ето, не, виж, го държа. Замина ни пицата. Няма. Давай, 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 ти си. Добре, спокойно. Ма това виж как изглъбва. Чай, сега ще бъркам в това. Ох, чай, че я съставлях. Аз не знам как. На кое да го сложа? Оле. В нос. Сега ще лепна тази, като съм вгоре. Айде, първото парче е готово. Сига! Оле, право в уху. Няма бе, няма. Оле, как гърм. Кой ще чисти после? Ти! Чакаме пицата, набързо ще играем една игра, много много добре позната на вас. Да опиташ да не се смееш, да гледаш най-смешните клипчета. Имаме по една чаша вода в устата, така че ще видим кой ще оплюси. И да почваме с видеото. Айде! Какво правиш, бе, не сме почнали още? Тя се задави, га. Добре ли? Ма какво стана, бе? Аз си представя какво стане, ако не си започни видеото. Габи, какво стана, бе? Ами, удави са. Ама дайте партала. Я, между другото, не че видеото са толкова смешни, ма ние като се гледаме един друг, това е най-смешното. Не, по-не е смешно. Ти спре са кискаш като някакъв. Let me see what you got, huh? So you go hit it one time, huh? Look at the brand. Check him out. Check him out. Аз си я толкова си. Тук още между другата мокра. Пицата са почти готови, тя последните две стават толсти. Кероше стои тук и не знам що. Пет готови и там още две. Мале, седем пици. Окей, дами и господа, след 2 часа правене на пица, на едно парче пица, ето го и резултат. Окей, това вече е официално парчето пица, което направихме. Мисля, че се получи супер, супер добре, въпреки че 2 часа супер много се озорихме. Даже на всичкото отгоре направихме и трайното лав, докато чакаме пицата да се изпекат. А сега остава единствената част, която може би е най-добрата част, а именно да го изедем. Ще ви покажа сравнение с моята ръка. Тук искам само да погледнете колко по-голямо е. И това беше видеото, благодаря на всеки един от вас, че гледахте, пицата беше супер вкусна, наистина супер много се надявам да ви е харесало, ако е така, оставете на харесване, абонирайте за канала, защото другата седмица идват уникални видеа, просто повярвайте ми, не искате да ги спуснете, а пазарувайте от Кепи с код HYPER5 за 5% отстъпка и шанс да спечелите PlayStation 5, GoPro и слушалки Beats. Как се наядох?
Será lo que será, los dos vamos a matar.